Казвам се Димитър. На 21 години съм студент по политология и международни отношения в Лондон. Избрах да продължа висшето си образование тук с ясната идея, че то е на по-високо ниво от това у нас, но с още по-силната амбиция да се върна вкъщи, където се чувствам добре, в момента, в който приключа тук. Ако обичате да подайте. За тези 3 години ми е изключително болно да следя събитията у нас, да знам, че за 24 години преход, прогрес липсваше. Болно ми е да знам, че моите родители живеят в условия на липса на елементарна социална сигурност. Болно ми е да знам, че у нас продължават да се случват безобразия и не се намира кой да потърси отговорност. Време е да ни чуете. Време е ние младите, студентите, да вземем думата и да ви изкрещим. Скъпи сънародници, в следващите минути ще отправя послание, важно и валидно както за цялата политическа класа, така и за тези, които тя е призвана да представлява. Дано се намери кой да ме чуе. Започната още през февруари и все по-задълбочаваща се политическа криза потвърди някои факти, с които отдавна сме наясно. В България е налице остър дефицит на стойностни политически кадри от висок калибър. В България понятието политик остава, уви, неразбрано и носител на негативни конотации за поприще, за, цитирам, негодници, престъпници, мафиоти и прочие. Едва ли е необходимо да отбелязвам, че за така създалата се ситуация сте виновни преди всичко вие, дами и господа. Вие, бивши агенти на службите и настоящи агенти на разединението в българското общество, което е много по-лесно управляемо и манипулируемо в резултат на прокараните от вас разделителни линии. Вие, хората, които правите политика на парче, колкото да изхрантутите електоралните си единици и да си купите подкрепата им за следващите избори. Вие, които нямате елементарна стратегия и визия за това къде искате да бъде България след 10, 20 или 50 години. Вие, които не сте способни да предначертаете ясно приоритетите на страната и да ги следвате целенасочено и устремено. Вие, които застрашихте най-значимия ни успех през последното десетилетие – членството в Европейския съюз, поради вашите задкулисни назначения, ендемичната корупция, в която сте замесени, и популистските закони, предлагани най-често от ксенофобската и назадничева партия, която крепи настоящото правителство. За всички вас настъпи време разделно. Време е да наведете засрамено глави и да си ходите. Стотиците хиляди левове, които пилеете за организирани партийни манифестации, както и безброй наглите ви медийни изяви, не могат да прикрият очевидната истина. Вие сте нелегитимни в очите на преобладаващата част от обществото ни. Вие сте нежелани от мнозинството български граждани. Осъзнайте го. Осъзнайте се. Прогледнете. За ваш огромен ужас и съжаление, процесите, протичащи в момента у нас, представляват така дългоочакваната, необходима и изстрадана поява на гражданско общество в България. Именно неговото наличие ще държи изкъсо и ще търси политическата отговорност на всяко следващо правителство, независимо от партийната му окраска, след оставката на вашето. Именно това гражданско общество рано или късно
ще роди така чаканата и лелеяна от всички алтернатива на настоящото статутко. Именно това гражданско общество ще излъчи обединени хора с различни ценности, различен морал, различни качества и различна визия от това, което вие сте в състояние да предложите. Не забравяйте, че ако сегашните институции по най-обективни причини не са в състояние да ви потърсят отговорност за редицата нередности, в които доста от вас са замесени, то историята няма да подлежи на вашия контрол и ще ви осъди, така както подобава, според делата ви. Помнете, че бъдещето на България и най-ценният социален капитал, младите хора, са по-важни от самоцелното ви вкопчване във властта. Предайте я, без да генерирате повече насилие, без да проливате повече кръв по улиците на София, докато ви останала поне капчица достоинство. Оставка! Your attention, please. It's now 8:45 and the LRC will close in 15 minutes. Please finish, save and print your work and start getting ready to leave. Thank you.